сега към една много важна тема, която засяга всички нас. Трябва ли кафета, фризьорски салони и други обществени места да плащат за музиката, която пускат от радиото и телевизията, за която съответните медии вече са платили? От Профон искат всички ползватели на музикални произведения да плащат за излъчването. Коментираме с Владимир Владимиров, изпълнителен директор на Профон, и очакваме да се включи към нашата дискусия Дариана Куманова, която е изпълнител, продуцент и музикален педагог в Милано, поради която причина ще я включим на живо по Viber. Добър ден! Добър ден! За да обясним на нашите зрители нещо, което до момента са получавали напълно безплатно, защо вече трябва да стане платено, какво можем да кажем? Не бих казал, че са получавали напълно безплатно всички. Вече доста отдавна се плаща за сродни права в музиката, но не сме обхванали ли в пълнота всички бизнес обекти, които ползват музика в осъществяването на тяхната бизнес дейност. Може би да обясним какво значат сродни права. Сродните права в музикалния бизнес са правата на продуцентите и на музикалните изпълнители. Те се защитават от организацията Профон, която е авторизирана от продуцентите и изпълнителите да събира приходите, които ползвателите на музика, бизнес-ползвателите на музика, трябва да заплатят за нейното ползване. И радиото, например, плаща при всички случаи, нали така? Радиото, което ползва музика, плаща при всички случаи. Защо, след като радиото вече е платило, се очаква и заведението да го направи? Защото това са два вида различни права. Радиото плаща за музиката, за правото да излъчва музиката в своя ефир, да. Докато в съответните заведения те плащат, за да може да излъчват музиката в съответното заведение. Това са две различни права, които са уредени в закона. Защо до момента обаче не е било платено? Винаги е било плащано. Това няма промяна в това отношение. В заведенията и фризьорски салони и други такива, да, обществени са услуги? Проблемът е, че не всички от тях са обхванати. Така. Обхванати са една част от заведенията, една част от хотелите, но не всички от тях са обхванати. И това е стремежа на Профон от тук нататък. В публичното изпълнение, там където се слуша музика и се ползва като част от бизнеса, на съответните предприемачи, да се заплаща за ползването на тази музика и да заплащат всички. А как може да бъде осъществен този контрол и, както вие казвате, наистина всички да се включат? Звучи сложно като начинание. Ами, вижте, имаме 20 годишна история. Постепенно е нараснало разбирането сред българската общественост, че трябва да се плаща, и сред бизнес-ползвателите. Постоянно се увеличава броят на обектите, които плащат за ползването на музика, но има още страшно много какво да се желае. И нашите усилия ще бъдат насочени в тази посока. Първо да убедим широката общественост, че когато се слуша музика и се ползва музика за бизнес цели, за това трябва да се плаща. И след това ние ще подсилим нашия отдел, свързан с лицензирането и продажбите на лицензите. И чак тогава идва формата на контрол, да видим кои от заведенията или обектите не плащат. Ами добре, да видим как е в другите страни. С удоволствие. Да, хубаво е да сравняваме къде какви са практиките. Дариана Куманова включваме сега. Добър ден! Добър ден и здравейте! От колко време живеете в Италия? 27 години. В тези 27 години претърпяло ли е закона за авторското право и изобщо практиките, свързани с лицензиите, някаква промяна? Да, но със сигурност промяната е в позитивна за автори, издатели, защото в Италия има 4 вида права. Това са авторските, издателските, изпълнителските и продуцентските права. И в Италия закон е изключително стриктно следва кой плаща и кой не плаща тези права. Няма фитнес, ресторант, дискотека, които да не плащат тези права. Това е все едно да откраднеш една интелектуална собственост. Аз съм автор на музика и ако тези хора не плащат, аз няма как да получа пари за това, което аз съм направила. Както отивате и плащате за един филм, отивате и плащате и за да го гледате, по същия начин трябва да се плаща и за музиката. И смятам, че това е изключително сериозен проблем в България и не разбирам защо хората не искат да плащат. Това е, ние сме създали тази музика и имаме право за нея да бъде плащана. Много хубав въпрос задавате. Не разбирам защо хората не искат да плащат. Вие сигурно за около 30 години стаж знаете разликата между България и Италия, народопсихология, менталитет, разликата между Балканите и Европа, каква е?
Ами, в Италия това е, че всички много стриктно спазват закона и няма защо трябва да плащат. Такова нещо не съществува. В Италия има изключително много дружества за колективно управление на правата, които събират тези права. Например, CI събира правата на, и това е държавната организация, събира правата на автори и на издатели. Докато една от най-големите колекторски компании, това е SCF, те събират сродните права, както се наричат в България. Но това, в Италия за сродни права има 8 дружества, които събират, както и за авторски права има държавната, има и частни, като Soundtrip, например, е частна компания, която събира авторски и издателски права. Няма случай, в който ползвате музиката и не плащате за нея в Италия. Това няма как, по този начин няма как да има развитие и създаване на нова музика. Кой печели, Италия... кажете, и кой е ощетен? Ощетени са всички създатели на музиката, всички, които автори, продуценти, изпълнители, всички, които участват в създаването, за да създадете една песен, хората си мислят, там пеят нещо, нищо подобно. Знаете ли колко труд, колко усилия има, за да създадете една песен, да я напишете? Това е изключително интелектуален труд, който някой път будиме се нощем в 3, в 4 през нощта, за да напишем, защото ни идва нещо, което трябва да напишем. Това са часове, дни, понякога, за да излезе един хит, може да ти минат месеци да го напишеш. И това нещо трябва да се плати. Както като създадете един филм, вие трябва да плащате за него. Кой, нали, този филм са вложени пари в него. По същия начин в музиката са вложени пари, вложени са средства, вложени са усилия и е вложен най-вече интелектуален труд на хората, които са създали тази музика, които са изпяли, които са платили за нея. Това нещо трябва да се плаща и всеки трябва да го разбере, защото утре музика няма да има, ако всички разсъждават по начина, по който се разсъждава в България. Много ви благодаря, госпожо Куманова, както че споделихте позицията си, така и опита в Италия. Отново ще говорим по темата. Връщаме се обратно в студиото обаче, за да разберем у нас на какъв принцип ще бъдат определени сумите. Само да кажа, че ние чухме сега за примера на Италия, да. Това е още европейски пример. В почти всички европейски държави са по подобен начин уредени нещата и затова нашия стремеж ще бъде в България да се случи същото, което се е случило вече в Италия и огромната част от другите европейски държави. А как ще бъдат определени сумите, които съответния обект трябва да... Сумите се определят по тарифи, като съответния обект, в зависимост от типа на обекта, може да се определя тарифата или според капацитета, който има съответното заведение, да кажем, брой места или брой легла в болнично заведение, или и също така с категоризацията. Например, ресторанта има категоризация на ресторанта и на хотела и също така брой места или брой легла. А за други обекти се определя според размера на квадратурата. В транспортните средства, да, например, също е по брой места. И те ли се водят обществени места? В транспортните средства също трябва да се плаща. Държавните? Обществения транспорт. Всички транспортни средства, които ползват музика, трябва да шофьора, също така да се който плаща. Си пуска радио. Да, таксиметровия шофьор също би трябвало да плаща. Това е много интересно. Не става ли така плащане два пъти за едно и също нещо? Не става два пъти за едно и също нещо, защото когато пуснеш радиото, радиото е платило, за да го излъчва. А съответно. А ти плащаш, за да слушаш. То е платило и има лиценз за това да излъчва музиката. Когато в транспортното средство се пусне музиката, тя се пуска, за да се обслужва бизнеса в това транспортно средство. Добре, да чуем и една друга гледна точка. Какво мисли по темата Краси Тодоров, който е музикант и изпълнител и също така работи с известни изпълнители, като Михайла Филева и още много. Пише музика и за филми и реклами. В Профон членувам може би повече от 10 години вече. Такъв активен член съм последните години. Как Профон защитава вашите права? Профон, аз като автор, изпълнител и продуцент на много музика, аз пиша много музика за реклами, филми, поп-парчета за други изпълнители. И Профон общото се грижи за интересите ми, за това да събира възнаграждения от медии, от публично изпълнение на музиката, която в случая, нали, изпълнявам и която съм продуцент. Не само в България, даже от няколко години по наша инициатива с Виктор Стоянов, който прави същите неща, сключихме договори с румънско представителство и вече и в чужбина и така, общо взето. Какво още бихте искали от Профонд?
Ами от профон, може би в три направления нещата трябва да се работят още по-здраво. Едното е, нали, разбира се, това е на държавна основа, но трябва профон да извоюва това да може да се коригират някои от ставките, по които медиите плащате към профон, нали, отчисленията, защото са много стари и правени преди много години, но това трябва и държавата да помогне. Надявам се профон да успее да го извоюва. На второ място да разшири мрежата от хората, които се занимават с публичното изпълнение, т.е. събирането на възнаграждението от публичното изпълнение. И на трето място, което мен ме интересува, понеже аз съм член на група Джереми, като член на тая група все повече почваме да излизаме извън, нали, говоря от моята позиция, извън България, почват песните, не ни се въртат все повече по, слава Богу, по чужди радиостанции и медии. Така че се надявам профон да разшири мрежата си с контактите си с чуждестранните дружества, за да може да адекватно да събира възнагражденията от чужбина за всички ни, които успяваме да излезем извън България. А тези, които не искат да плащат, независимо дали са големи дружества или обикновени граждани, какво бихте им казали? Ами, това е нещо, което трябва просто на чисто съзнателно ниво да, както, нали, пиратството преди години беше супер, нали, така разпространено. Хората малко по малко започнаха да се учат да си плащат, да ходят на кино, да гледат филми онлайн. И малко по малко трябва да се смени съзнанието на хората и да се научи, че това са нормални неща и това са неща, които в цял свят работят и общо взето да ни уважават труда, защото, нали, ние не свирим и пеем само за себе си, ами го правим за другите хора. В процент от българските изпълнители са членове на профон? Само да кажа, че да. Тези три неща, които искате изпълнителите, са част от основните цели на профон за следващия период в развитие на организацията, така че всичко това, което чух, по него се работи вече и ще продължаваме да работим най-усилено. Предстои ли промяна на тарифите? По отношение на тарифите, това също е една от основните цели на профон. Трябва тарифите да бъдат адекватни на пазарната ситуация и трябва да се промени механизмът за промяна на тези тарифи. Тоест, какъв трябва да бъде? Какво трябва да се промени? Ами в момента механизма е на база преговори между профон и потребителите или профон и браншовите организации. След това, ако не се стигне до решение, има комисия, която е под егидата на Министерството на културата, но този механизъм се оказва, че е неудачен. Той не произвежда резултатите, които ние искаме да бъдат произведени и трябва да търсим ново решение. Ние по тази тема ще разработим някакво законодателно решение или промяна в нормативната уредба, така че ще търсим едно доста по-прагматично решение. А как ще се заплаща музиката на артистите, които не са членове на профон и защо според вас не членуват? Ние защитаваме правата на всички музиканти и продуценти в България, независимо от това дали са членове на профон или не са членове на профон, така че те, ако са слушани, получават възнаграждението в размера, в който са били слушани. Тоест, ние защитаваме правата на всички. Дори на тези. Добре, а има ли причина те да не желаят да бъдат членове и всъщност какъв процент от българските артисти са? По-голяма част от българските продуценти и музикални продуценти и изпълнители са членове на профон, но разбира се, това е право на свободен избор на всеки един изпълнител и всеки един продуцент. Но по-голяма част от тях са членове. Няма точна статистика, но по-голямата част със сигурност са членове на профон. Благодаря ви за този разговор и че дадохме малко повече яснота върху един не особено популярен казус у нас. Ами, аз се надявам, че тепърва ще имаме възможност да популяризираме дейността на профон и да допринесеме за това музиката да бъде финансирана по удачен начин в България. Благодаря много и на Дариана Куманова, продуцент и музикален педагог в Милано. Ние продължаваме веднага след рекламите, уважаеми зрители. Останете с нас.